Здравейте! Сега ще си припомним как правилно да приготвиме серийни разреждания на изходна проба, съдържаща микроорганизми. В практиката често пъти се налага да използваме такива разреждания по няколко причини. Често пъти разполагаме с изходна проба, която съдържа голям брой микроорганизми. В тези случаи, ако директно прехвърлиме определен обем от пробата върху петри, съдържащо хранителна среда, то големия брой клетки ще бъде причина за обилен растеж върху петрито и съответно няма да може да отделим единични колонии от микроорганизмите в пробата. Респективно, ако посееме чиста култура, ние няма да сме сигурни дали тя наистина е чиста, защото колониите ще се припокриват и застъпват и ако има контаминация, тя ще остане незабелязана. Също така, ако искаме да изолираме чиста култура на определени микроорганизми, присъстващи в дадена проба, примерно в тази проба, то и ако не използваме серийни разреждания, отново ще се провалиме. Няма как да отделиме единични колонии. Също така, когато искаме да определиме количественото присъствие на микроорганизмите в дадената изходна проба, отново ще се наложи да използваме серийни разреждания. Така, че независимо от това дали искаме да изолираме единични колонии, дали искаме да направим проверка за чистотата на определена култура, или искаме да преброим микроорганизмите в дадена проба, то ние трябва да използваме серийни разреждания. Това е техника на разреждане, при която във всяко следващо разреждане броят на микроорганизмите намалява и целта ни е в последните разреждания да попаднат единични клетки. Тъй като най-често разреждаме пробата десетократно, първоначално, и спазваме този коефициент до края, наричаме тези разреждания десетократни серийни разреждания. Необходимо е първо да приготвите това, в което ще разреждате пробата, в случай дистилирана вода, стерилна дистилирана вода, налята в стерилни епроветки. Разбира се, тук спазвате абсолютно принципа на стерилност. Не трябва да попадат никакви клетки и да избегнете вторичната контаминация. Второто важно нещо е, че тези епроветки трябва да съдържат еднакъв обем вода. Ако приготвяме десетократни разреждания, то трябва в тях да бъде разляти по 9 мл стерилна дестерилирана вода. Така че когато прехвърлиме 1 мл от изходната проба, в първата епроветка тя ще бъде разредена 10 пъти, след което прехвърлим 1 мл от първата епроветка в следващата епроветка, то в нея вече ще имаме 100-кратно разреждане на изходната проба, 1000-кратно разреждане на изходната проба и така продължаваме в същия порядък с 100-кратни разреждания да разреждаме пробата, така че в последните епроветки попадат вече единични клетки, които попаднали върху посяти от нас върху петрито ще формират единични колонии. Така че много е важно количеството вода да е еднакво и когато става въпрос за десетократни разреждания, то е 9 мл. Трябва да си приготвите стерилни типчета, пипета автоматична и да работите, разбира се, в стерилната зона на пламък. Добре е. Първоначално добре да хомогенизирате на горта с изходната проба. 10-15 секунди са достатъчни. Това да се случи. След което започваме стерилно да прехвърляме по 1 мл от разреждане в всяка следваща епроветка. Работиме стерилно на пламъка на лампата и прехвърляме 1 мл от изходната проба, която искаме да разредим в първата епроветка. Затваряме стерилно и отново добре хомогенизираме разреждането. Тук пробата ни вече е разредена 10 пъти. С ново типче взимаме 1 мл от приготвеното разреждане и го прехвърляме в следващото разреждане. Тук пробата ни е разредена 100 пъти, изходната проба. И след като добре хомогенизираме, трябва да прехвърлиме отново 1 мл. В следващото разреждане. В този начин довършваме редичката и тези разреждания вече ние можем да използваме за различни неща. Било то за фракционният метод на Пастьор
за изолиране на чисти култури, било то за определяне чрез непреките методи, които познавате, метода на Кох и метода на пределните разреждания. Това беше.